И какво става хора? Аз съм Гърши. Тук с мене останете и ти. Сега това е май 6 епизод на Clash Royale, не знам. Ще направим едно френдли. Тук в момента той гледа една битка. Да, също. И сега ще направим едно френдли. Как се праснах. Така, няма да разочаровам YouTube. Той казах и предния път, когато играх срещу тебе. Тъмзъп. Виждам малко тъмзъп нищо не трябва. Никога тъмзъп нищо не трябва. Да. О, фак! Ко? Скапан принц. Който ще ми вземе тавъра, защото няма дефенса. Не, защо е? Така, точно така, натам отивай. Натам трябва. Не е честно, принца толкова сме на картата сега. И как имаш 3 легендари карти? Да, знам. Една от тях си ги изтеглиха, защото ми голям деца. Изтеглих най-силната карта според мен. Не! И аз загубя. Ще загубя, то се вижда. Да. Бай. Не. Лесно. Така хора, направихме си моето комбо, не си лепнал. И да случай не си лепнал. Семка. Да се бежи. Това не обида. Така. Моята кожа. Умри за кабан. Не, твоята кожа. Така, съм зъб. Твоята кожа крипърска. Така, хора. Я ми копни дека да играм с моя дек, бе. Айде, аз нямам такова так. Нямам 3 легендари карти. Готов съм. Копна ли го? Копнах ето го. Браво. Готов е. Само да не сплета рамото ми да играм по-лево. Да път ти приемаш. Не, избрал съм много яка да. Бате! Състава си просто първа арена. Аз съм Господ Бог. Познах. Това е най-яката арена. Вау. Нещо трябваше да ми го копна. За нямаш дълъг. Ама имаш фаер според. Да, и Wizard. Папа боди. Да. За кой? За сега губя. Нямаш дълъг, ама имаш... О, тук фаер спиритите. Дълъг. Клитка скелетънци дадаха. Яко. Отново ти беше победен. Нищо не се знае. Много добро се казва накрая. Къде май нищо няма се пази.
Yes! Не, честно. Честно. Второй раз что честно. Какой он бил хакера? Я уж не владик. Да, затворили. Пък просто аз съм хакер, знам как се играе с владик. Нещо такова не. А не съм. И си хакер. И глед върху колко нанесо. Yes. Бихме още един път. Разпондек. Направо. Те са много интересни спондека. Да. Ама само с... Значи имаш право на едни стрели. Слушаш ли ме? Ма аз вече съм сигурен. Не, аз ти казвам какво трябва да имаш. Стрели? Стрели. Тесла. Тесла. Така. Гоблини, спир гоблини. Гоблини. Спир, къде стои тук? Спир гоблини. Мастер. Чакай. Остави го. Чакай, сам искам да го разбия набързо. Айде! Окей, айде, окей, няма. Направи ли спир гоблини и гоблини? Да. Фурната, тумстоуна. Само да се намеря фурната, ето я. Аз съм сложил томстоуна. Така, барбериан хът. Така. Готово. Чакай малко. Да го видя. Стой така. Чакай. Искам да го видя пак. Това, че не го видях. Така. Чакай съм да го преместя. 3,8. Не стреля скелите, обърках се. Скелетънчета, малките? Да. Не може да са малките миньони. Не, скелетън. А бумтауъра? Не. Обърках се скелетън армия. Аз да взема сложа скелетчетата, може ли? Окей, Окей, аз слагам скелета на армията. На стрелите. Да. 3,8. Може също е 3,8. Готов? Ето. Същия, нали? Същия? Окей. Аз пускам френдли. Окей. Давай. Прили? Да. Може да. Ето ги барберан хътовете. Съм да получила спалнацията. Но ти трябва да слагаш неща, които спамват. Тук якото спалване става, нали? Аз дава елексир и него готин. Да. Особено пък с дабъл елексир. Е най-готино. Слагай ги по-назад. Що? Те лесно могат да ги убият. Окей. Забравях, че имам фурната, нали? И аз имам.
Така ли да пускам, виж? Да, тавра. Навсякъде. Къде? Ама да не е Отпреде. отпред, защото така най-лесно да се вижда. Окей. Окей, започва първата част. Каква? Да, бо. Ако ме би въобще тази първ път и бях с пълн дек, да знаеш. Тук малко за дефенс. Напочвам да вбирам хата. Само ще само да дефенсвам. Ето ако имахме един рейдж. Нали? Гледай, коса, гледай. Не види. Гледай. Ти, цялата игра ми пусна скелета на Да, знам. Сега ще правим пак с пандека, ама какви си искам. Дай пак с тия, бе. Вау. Да. Чакай, Влади, искам само за малко да пребия Стефан. Моля те. Окей. Готово. Вече Стефан е на Пекас Плейхаус. Да видя. Браво на него, честито. Кой ще пейца? Не знам. Какви съм питал? Джан Скелетона, вау! Уау, пробили си това. Не, Стефан. Защото той нареса късти мастър с малки букви. Да, го ципа. Кой друг в клана има Инферн Драгон? Идеално, също казвам. Не мога да това на YouTube. Един се казва Ембърбър. Да ти самаш? Те го знаят отдавна. Един от най-добре на малки. Да, знам. Направих комбото. Послужното комбо, дето ти ми каза. Любото комбо. Инферно Тауър, Инферно Драгон. Тауър? Да. Що не се вижда Тауър? Не, за дефенс. Вау, някой има трети делка в младо. Кой? Аз веднъж дечкалико гледах. Александър също е Александър. Ти странно ли е? Аз те ме питам, защото ти си експерта. Тая игра, защото? Да. Аз съм нуб. Благодаря ти. Ще го казвам. Така. И принца ми. Ще го тръграуна ли? Ще го тръграуна ли? Тръграуна. Бързо, че той ще прави. Три. Не чак. Готов ли си? 4,5
Но не е еликсира. 038. 3? Ама той пак същия ли че? Да. Аз малко си промених. Ясно. Ами чакай, аз всъщност не сложа скалата. Ха-ха-ха. Готов ли си? Не още. Бързо. Готов си да приемеш бързо. Да. 3, 2, 1, давай. Ти ли прием? Аха. Давай ти просто. Аз нямам торнадото. Какво се прави? Ах, тъпи баскетарки. Ти, че ги имам, не значи, че са готини. Не, просто допълним как се говори. Този път не знам кой ще бие. Ти ще биеш този път, защото имаш трите мускетарки. Но пак велял само, защото е френски. Знаеш, че на френските става така. Правите от така. И тук е едината, който ще да бъде добър. Едното от моят деко ще стои трите мускетарки. Кажи ми. А? Не знам. Не. Например, скелетонар. Не, няма да ги спре. Казах ти. Казах ти. Айде още един батъл. Вися. Нека спомня и аз дека. Ама не използвай три мускета. А? Не ги използвай. Що? Слушай, папа. Този дек е много силен. Кой? Това. Влади, Да, бъди готов. чакай. Казвам да скипна само. Този дек е много силен. Готов? 3, 2. Кой? Кого? На втора арена. Виж кой имам? Уау. Виж аз сега кой имам.
ма много яко, нали? А, да взима си го използвам в дека. Да, тук. Доста е добре. Да. Иначе е гаден в буквалния смисъл. Тази карта Royal Giant е толкова добра. Да, много по-готина е от Giant. Особено пълен Royal Giant. Нали? Да. Ето гледай сега, че канона няма ги спре. Да, защото ще би. Ако не ще ги спре. И то скелетънчетата за малко щяха да успеят. Ти имаш повечето за такива работи, имаш повече. Искаш да ви сума комбо? Не. Казах ти не. Ти си нечестни, казка, че каза не. Не ще го правя. Да, много ти благодаря. Много ти благодаря, че ми го показа. Няма защо. Копни го. За какво ми? Да играеш с него, да е. Така. О, на здравко. То виж какво ми изписва. Какво? Кой? Човек, аз ще приключвам това видео. Надявам се видеото да е харесало, ще си